визитната картичка на ЗИТа от град Русе. Производство с над 45 годишна история и опит. Ето, за незнаещите, в България има производител на такива устройства и то на световно ниво. И това не го казвам само аз като професионалист, за какъвто имам претенциите да съм, а и най-големите мерцедесите в бранша. Ефтини не са ефтини. Защо не са ефтини? Защото не можем да си го позволим. Не можем да си го позволим, защото качествен продукт не се произвежда с ефтини материали и без специализирани машини. Защото за да има качество, трябва да има и развойна дейност, а тя струва скъпо, много скъпо. Произвеждаме също и пневматични разпределители. Не сме единствените в България, но сме най-добрите в това, което правим. Произвеждаме от сравнително по-скорошно време, 15 години, устройства за обработка на вода. Иновативен продукт, свързан с много научна и изследователска дейност в областта на физиката, химията, медицината и нанотехнологиите. Почти всеки българин се гордее с Христо Стоичков. Ако ги запитате защо, повечето от тях ще ви кажат, защото е българин. Не го познават лично, не са му приятели, не знаят в какво вярва и на кого симпатизира. Дори много от тях ще кажат, че ни гледат и футбол, но се гордеят с него. Не е най-добрият футболист, не е най-красивият футболист, не е най-богатият футболист, но е на световно ниво. И това провокира национално уважение и гордост. ЗИТа също е на световно ниво. За някой сравнението може да се стори неуместно, но съм сигурен, че Стоичков ще го преживее. Всеки е свободен да се представи по начина, по който прецени за добър. Изберете българското и с това искам да завърша.